Лошо ли е? Какво е? Не, чакай. Като ще правиш снимка, ще ми направиш снимка с това. Служи, малко ще върна. Какъв проблем да ти представя, значи може би за това са слабо. Tu je păstor, tu e păstor. Акти гиде. Така, пъстърва. Вземеш част от предполагам. Какво стана? Сливка, аре, вземе. Вземаме. Тук сме още сме се напили. Ама той е специалитет. Знам какво ти се еде, много ме трудно. Вратовръзката. О, да. Дай! Прашките покажи сега. Аз прашки не мога да покажа, мога да покажа Буздуган. Или, може би, не знам. Ти не се отрицачал. Чакай малко, Тане. Събери ръката. Нищо няма, ти кажа... Ще гледа на ръка. Не, аз няма да гледам. Ми каза, събери ръката долу и какво да направиш? Еми събери и остави. Как да е така? И какво? Отвори я. Да видим той дали ще държи. Така. Мала врачка. Тук с част. Професия е никъде. Нищо, че знам нещо или не знам. Така. Живот има много. И то много. Четири. Къде е живота? Четири неща, които са много лоши в... Лява брачка. Добре. Но... Чакай малко и аз имам фенерче. Това не е фенерче, той снима човека. Нека снима, бе. Речет на дясна ръка ли? Имам пясъчен маникюр снимат. Може би? Да, за мен благодаря. Не знам на ляво. Да. Ако не са ми делали за ти? Давай сега фенерчето. Ама да не букаш ръцете. Една каменица. Казва се хирология. И е много интересно. Иринка, Искаш ли да чуеш какво лошо си преживяла? Не. Аз не искаш. Просто Рамщайн. Така, да не казвам за това. Не. Може ли? Те в нето ще го пуснат след 2-3 дни. В нето ще го пуснат след 2-3 дни. Много искаш да просто тя обеда да се смее до Рамщайн си е Рамщайн. Ние ходихме медалия път. И просто като почнаха, такова изживяване съм нямала. Ирина, дъщеря ти Рамщайн, нали? И аз съм Рамщайн, обаче тая година сме на... Как са нацистския рок, Рамщайн? Какво да ти кажа? Немски рок. Немски рок. Фашистски рок. Фашистски рок. Това е музиката, която не ми харесва. Ангела ще ни дадеш ли видео да почне? Значи са вече толкова групи, колкото няма проблем. Само трябва да пусна по имейла линка. Иначе по-трудно ще не се задаване. Аз мога да кажа. Дай тебе да те снимем, защото няма да те има. Добре, трябва някой да снима. Всяко една, обаче ще ти кажа каква мъка си имала. Добре бе, казвай. Коя ръка съм лявата, защото нейната и лявата гледаш. Аз дясната ли бъде това? Ани. Абе, от това стана. Абе, сега. Ало! С тебе говорихме за спагетите. Спагетите. И ти не знаеш.
Ти го знаеш. Хирургия, бе. Ето, тук е... Ей, ама на ръката е също. Аз прочетах цялото меню. Можете с Креми. изпълнил съм, аз съм много изпълнители. Какво ми кажат? Жени Там, че е ръката давам. Айде, почвай, че вчера къде е вечерята, айде. Това е дядото. Ти остека до 8 клас. И това на мен да гледаш, ако ти го знаеш право. Той няма Айде. доста право. Така, казвам следното. Мога да